Здравейте, приятели, казвам си Христо. Дошли са времена човек да не вярва на приятелите си, на роднините си, на близките си, също така на себе си и на сърцето си да не вярва, а да вярва на екрани внушения, кратки клипчета, такива сир клипчета, сглобени, монтирани, също така карикатурки, така наседне, такива краткосрочни внушения, мимолетни, само и само да му се пълни главата с прекиснала туршия. А аз лично ви призовавам да опитате да повярвате на близките си, на себе си, също така на тези хора, които действат и създават. Исторически парк край село Неофит Рилски, Варненско, е световен туристически комплекс, който тепърва се развива и се налага да ви показвам, да ви представям нещо, което масово ви лъжат по всевъзможни инфоканали, по и телевизията, и по разни медии, също така разни влогъри, инфлуенсъри, взели доста добри пари от някой, за да могат да ви лъжат, да ви мотат, че тук е еди какво си, че тук е бутафория, че тук е пирамида. Години наред вече минаха, откриването беше 2019 на исторически парк, това е преди 5 години. От преди това започнаха да лъжат, само и само хората да не повярват в идеята, да не повярват в събирането на хора за създаването на нещо велико. Години наред лъжи, на които просто трябва по някакъв начин да се сложи край. По някакъв начин трябва да се сложи край. Това е едно от видеята, които слагат край на лъжите, защото има предостатъчно разумни и сърцати хора, които могат да се присъединят, да дойдат, да видят, да усетят мощта, силата на създаденото от обединени хора в България. Аз съм един от тях. Но тук се включиха хиляди в акционерното дружество на исторически парк и безкрайните лъжи още от самото начало за пирамида и за така насетне е време да бъдат разобличени. Или просто човек, който е мислещ, да се замисли как се създава такава пирамида преди 9 години. Така или иначе набирането на акционери за исторически парк приключи преди 9 години. Това най-вероятно няма да ви го кажат. Не преди 9, а преди 5. 2019 пролета приключи набирането на акционери в исторически парк и обектът продължава да расте и да се развива. Това е второ българско царство, което е наистина грандиозно. Заобикаляме едно от езерата. Това с водни лилии. Прекрасното езеро с водни лилии. Беше напълнено с тях и благодарение от части на мен, защото свързах дойчин с Ивелин Михайлов, изпълнителният директор на парка, и след като двамата се запознаха, договориха, уточниха, заселиха това прекрасно езеро с водни лилии и сега всеки посетител в летните месеци може да се наслади на тази изумителна красота, защото те са разноцветни. Тази изумителна красота не става за един ден, не става за два дни, не става за един месец, не става за една година, не става за три години. Стъпка по стъпка се гради, се създава
Това е езерото с дървените лодки. Има възможност за разходки с дървени лодки. Там е единият тракийски храм. Тук е праисторията, неолитната част. Отзад има още един тракийски храм. Има три могили. Могилата, гробниците от свещари, от... След малко ще сетя за другите две гробници, които са пресъздадени вътре в парка. От Александровската гробница. Поморийската гробница също е пресъздадена, реплики. Също така на златните ни съкровища от Панагюрище, от Рогозен, от други, Варненското злато. И на тях има пресъздадени реплики. Всичко това с изключително много труд и постоянство. Систематичен, дългосрочен. Това е входната крепост, която е реплика на крепостта Баба Вида. Това са паметника на асеневци, българи. Второ българско царство. 20 метра високи зидове, над 20, облечени с камък, с масивен камък. Двустранно, зидовете са дебели над 1 метър. Изключително мащабни здания. Вътре се строят църкви, дворци. Второ българско царство. Предполагам, че сте чували за нашите велики царе, князе, ханове, канове, както искате ги наричайте. Тук са пресъздадени техните епохи, техните времена. С едни мащабни здания предстои изграждането на първо българско царство. Някои от вас може да са чували за базиликата в Плиска. Сигурно най-големия за времето си християнски храм в Европа предстои да бъде изграден. От действащи хора, обръщам внимание, представете си това как би станало от едни оплакващи се, от едни гледащи картинки, мигалки, сирклипчета, обиди, подигравки. Замислете се. Ивелин Михайлов, който е изпълнителният директор на исторически парк, колко подигравки понесе напоследък? Как ви се струва? Това нещо за подигравка ли? Което е проектирал. Знаете ли, че имаше канал клипчета в YouTube преди години? Исторически парк, инвестиция с огромен потенциал. Може да отворите тази серия. Преди повече от 7 години, когато още се набираха акционери, клипчетата си стоят. Клипче 1, клипче 2, исторически парк, инвестиция с огромен потенциал. Прегледайте ги. Но тези клипчета не са кратки сир клипчета. Това е информация, която е за разумни хора, пространно обяснено, с всички детайли. Какво предстои, какво ще се прави, какво ще се случва, как ще се случва. Обърнете внимание какво е говорено преди повече от 7 години. Сега какво има реализирано, дали е говорено на празно, дали са търсени бълъци. Обърнете внимание на всичките тези неща. Много важно. Ивелин Михайлов понесе планини от подигравки, планини от подигравки и от обиди. Един достоен човек, който е събрал хиляди българи, хиляди. Вече стават десетки хиляди. За да задвижи един огромен обект, покрай който обект се развива цялото село Неофитрилски, цялата община Ветрино, съседните общини,
в невероятен подем. Имотите им скачат десетки пъти само заради това, че тук се работи и се развива. Елате, посетете и село Неофетрилски, но трябва вие да се довлечете, а не да гледате си клипчета по мрежата. Трябва просто да се дигнете задниците и се довлечете, за да видите разликата между говорене, между сир клипчета, между базици, между подигравки, между омалуважаване, между внушения, да видите разликата между тези неща и реални действия на терен с хора по съзидателна част. Както винаги преподавам сами аз, реални действия на терен по съзидателна част, можете да дойдете тук и да ги видите. Ивелин Михайлов, се запознах с него пак благодарение на един приятел и на неговите видеа в плейлистата за успеха. Можете да отворите, YouTube си стои, плейлистата за успеха. Първо видео, второ видео, трето видео, четвърто видео. Отваряте плейлистата за успеха, гледате. Ивелин Михайлов, неговата мощна организация Together, която също търпи подигравки. Финансови консултанти над световно ниво търпят подигравки. Помогнали са на хиляди хора, за да могат да станат по-пестеливи, за да могат да станат по-практични. Имат си образователна агенция Together Academy. Together Academy. Отваряте Together Academy, виждате какво се прави, как се действа. Имат издателства, издават книги. И представи си какви книги издават. Издават книги за финансова култура. Издават книги за личностно израстване. Издават книги за бизнес и менеджмент. Някои хора, тия думи може да им се струват като космическа технология или като просто някаква фантасмагория. Ето вижте резултат от прочетени книги и от действия. Това е резултат от прочетени книги и от действия на обединени хора. Отново се замислете дали тези неща са фантасмагорични. Ивелин Михайлов има фондация Въздигане от страшно много години. Знаете ли, че фондация Въздигане раздава на третокласници из цяла България, по селски училища и така насетне? Раздава им комикси с насърчение да се обединяват завета на Ханко брат с родолюбиви, с горди послания. Раздават комикси от години. Построили паметници извън България на български владетели. Ханал Цек, Челяди, България в Италия. Не знам дали знаете, че има такова населено място. Челяди, България в Италия. Поинтересувай се кой е направил паметника на Ханал Цек в Челяди, България, Италия. Също паметника на Хан Котрак в Волжка, България. Поинтересувайте се и това. Кой, кога и при какви условия, извънредно трудни и война, е успял да организира и закара паметника чак във Волжка, България и да го монтира на постамент. Поинтересувайте се кой, как, кога го е направил. С действията на фондация Въздигане. Това е труд доброволен, това е труд благотворен. Знаете ли, че организацията на Ивелин Михайлов всяка събота и неделя правят доброволчески акции? Село Неофетрилски, община Ветрино, отиват да помагат на съседни общини за залесяване, за косене, за почистване. Всичко това доброволен труд, съботно-неделни акции на доброволци. Стичат си от България доброволци, които идват специално за това някои от почивните си дни, за да могат да помогнат, за да могат да допринесат, за да се подобрява средата. Как ви се струва това? Това нещо кофти ли е? Нещо идиотско ли е? Нещо за обида ли е? За подигравка ли е? Как ви се струва? Дойде време, когато наистина човек трябва да разграничи е с кой? С тези, които само стоят пред екрана и се базикат и се подиграват и се хилят и ръсят простотийки, или тези, които излизат нещо да задвижат. Какво е да излезеш нещо да задвижиш? Това е да отидеш да помогнеш. Това е да отидеш да произведеш нещо, да създадеш нещо. Като се обединиш с други хора, единия предлага едно, единия предлага друго. Обединяват се, единия има едно, другия има друго. Е, както тук. Дойчин. Има изумителни водни лилии, разноцветни. Дойчин от Плевен. Ивелин създава огромни езера. Аз просто ги запознавам, ги обединявам. И резултатът е тук от години.
От 2020-та. Знаете ли, че това стана, когато медиите с капаните гърмяха, че COVID-и пристигат и почваме да умираме, да сме болни? Беше в много ранна пролет на 2020 година. Помните ли, че хората се бяха ошашавили още преди да ги затворят и не смееха да излезнат от бърлогите си, от това, от дупките си? Защото е така, стоят и гледат. Е, тая кръста точно тогава беше създадена. Точно тогава беше заложено, подложено в касетки отдолу на дъното на езерото водни лилии. Точно тогава беше създадена тая кръста. Когато всички бяха напълнили гащите и се бяха набутали в мишите дупки. Затова призовавам, обединявайте се с действащите хора, не слушайте разните инфоканали, които абсолютно ви промиват главите. Стане ли дума за клевета? Стане ли дума за всяване на съмнение, омалуважаване, подигравка? Знайте, че всичките тези неща ви вкарват в кюпа на максималния маргинал, опростачен. А тук какво се случва? Ивелин Михайлов. Знаете ли, че има 4 невръстни дечица, които заедно с жена си ги подрастяват и са тук в селото, играят с другите деца от селото Неофитрилск? 4 невръстни дечица подрастява българчета до едно от всичките от тях. Знаете ли го това нещо? Аз имам 5 деца, но съм тръгнал по-напред. Не съм, да кажем, взел пример от него. Знаете ли в неговата организация колко много хора вече има с по 4 деца? Много хора имат с по 4 деца в тяхната организация. Защо мислите, че хората имат повече деца в тяхната организация? Защото са мангали и се плодят, така ли? За това ли? Така ли, така ли ви изглежда? Защото са мангали и се плодят? Маргинали? Така ли ви изглежда? Всичко това е задействано, насърчено от хора обединени, действащи. А знаете ли също другия интересен факт и крайно подозрителен за маса и шашкани и съвремени сърце и мързеливи? Че всичките тези, почти без изключение, които имат много деца, си ги отглеждат сами в семейството си, без да се разделят, без да се правят на интересни, без да се чудят кое дете при кого да го прехвърлят, заедно. Знаете ли, че голямо количество от тези хора, които са се събрали и обединили, са си заедно, семейства, отглеждат децата? Това как ви се струва? Нещо пошло, нещо тапанарско, маргинално, за подигравки. Как ви се струва? Аз самият имам 5 деца, като съм започнал преди 20 години с жена ми, с първото ни дете. Преди 20 години. Най-малкият ни син е на 3 години и 4-5 месеца, още няма 3 години и половина. 5 деца, всичките с голяма разлика. Нямаме 2 деца, които да са родени с по-малко от 3 години разлика. 3 години и 3 месеца и нагоре. Всичките ни деца с голяма разлика, цели 5 деца. Мислите ли, че един човек, който достига до цели 5 деца, без да се разделя с жена си, винаги заедно, действат в една посока, занимават се, развиват, помагат. В същия момент, моето доброволство, ако не го знаете, направо спирайте клипа и повече не го гледайте. Как се случва това според вас? От маргинали? От пирамиди? Как се случва това според вас? Дайте някакъв отговор. Така, уклончив. Еми, точно великите дела се вършат от хора, които искат да създават и семейства, и деца, и нещо да остане след тях. Мислите ли, че Ивелин ще товари тия планини от камъни и си ги носи някъде? Знаете ли, че хиляди хора стоят за тия планини от камъни? Високо е 20 и няколко метра. Периметъра на крепостните стени стотици метри. Как мислите, че се издига това? Е така, штракване на пръстите, хоп. Как мислите, че се издига това? След една седмица на 22 и 23 юни съборът ново начало край историческия парк. Идвате и разбирате как всичко това се случва. Виждате обединените хора. Виждате хиляди обединени хора. Обединени около нещо прекрасно. Обединени около развитието на един обект. И си давате отговора защо някой иска да плюе, да клевети,
да подиграва, да омалуважава. Замислете се дълбоко. Защо и кой? Защо и кой? Иска хората да не знаят. Иска хората да бъдат разделени. Мислите ли, че с 5 човека се постига това или с 50? юни 2024 година, село Неофитрилски, Варненско, от 10.11 на 22 юни на исторически парк, сайта или във Фейсбук, като отворите исторически парк, ще видите обявлението за фестивала, богата програма, бойни сцени с коне, с войни в доспехи, професионални възстановчици, десетки с професионални възстановчици, бойни сцени с коне и с оръжие и с доспехи, концерт, и то концерт на красиви изпълнители, на хубави изпълнители. Ще има и концерт вечерта. Всичко това ще бъде на символична цена, но оставям на вас да се поинтересувате на каква цена е фестивала. Да не ви будалкам. Идвате, за да може да се види кой обича да гледа картинки и сир клипчета да го будалкат, кой е с действащите хора. Но за изненада на мнозина, с действащите хора можеш да бъдеш само единствено, ако си там. А не ако ръкопляскаш и ако викаш браво, браво, тогава нямате броите. Нямате. Желая на всички стягане на редиците и по възможност съзидателен успех.